Хайде сме да пробваме в Лили фондютени на Maybelline, като ги свичвам на ръката ми. Този е най-новия, намален на минус 25%. Купих си го и съответно ще го ползвам за сватбата ми. Имам цяло видео как го тествам в профила ми. Доколкото чух, този скин тин е много подходящ за лятото. Я да го свичнем да видим за какво става на въпрос. Мисля, че е доста по-покривен от първия, но определено не си личи на тази светлина достатъчно. Или пък си личи. Какво мислите по въпроса? Този фондютен мисля, че е един от старите им. Виждала съм го поне 500 000 пъти, но реших, че и той трябва да бъде пробван. Ще го сравним хем с първите два. Определено е много покривен. Може да видите как белика на ръката ми не си личи толкова много. И е по-жълтеникъв. Използвам най-светлите тонове. Този съм го ползвала като бях още, не знам, в училище. Изключително стар е. Въобще не ми харесва. Може би някои хора си го ползват постоянно.